хълцаш и се усмихваш. А така, пятай крачетата. Прави гимнастика, че след 3-4 дни, като отидем при докторката, да покажеш какво си успяла да научиш за 1 месец. И да види какви големи бузи имаш. Да. Така, протегни си и шийката. Да. Да, я се обърни малко към фотото. Така, я виж колко си фотогенична личност станала. Мали, да? Какво става? Опа! Още малко хълташ. Това нещо е неприятно ли? Така, я виж двете мечета на бузката. Колко много те обичат. Да. Айде. Да. Опа, пак хлът. Още мъничко ще хълташ и ще спреш после. Махай с ръчички и с крачета. Я виж колко много си пораснал вече. 2 бодита не ти стават. Трябва да ги бракуваме.